снимаме в момента. Това е центъра на Перник, идеално изчистен. Доста изчистен. Стигаме стандартите на Япония по чистота. Това е почтата. Това е банка ДСК. Нищо общо вече с българско. А това е Вени. Венимира. Утре да не кажеш, що си ме качил в iPernik сайта. Отиваме заедно на протест при някаква нейна приятелка. Не го спазваме. Някой там чел да не допрочава нещо. 200 души се събраха днес. Какво основание те? Какво ще прави? Защо? Всеки протестира се пада по една медия. Знаете, не се пада и милиционер. Имаш и милиционер преди малко. Только ти може да изкараш и некой е търгов. Яри няма да ни не Аз си го узнава друг вариант. Нямате още. Така е, така е. Малко. Да се щупиш крак или кола. Преди 2-3 дни с заместник кмета по сигурността обиколихме улиците на Перник. Гражданите са поставени в положение на обсада. Не могат да имат достъп до домовете си, не могат, да дай си Боже, ако трябва да се вика линейка да дойде. Абсолютно града. Да се качат плавен мак нагоре, попална, такива, не могат да Между другото, преди малко. Ето замерят с топки. На Дедамо калгото. Пирамидка направи. На Дедамо да си Пирамиди, фараони. И баласи. Чао. Те медиите си отидоха, враче, няма хора. Как бе? Тук има един